Bien chut. Тук вече този завой наистина опасен. Трябва да го вземем с 50. Даже в момента съм с под 40, защото воза едни такива като мотокарчета, и те са високи, поне батериите са им високи, и ще бе да не стане някоя беля. Не знам какво се вижда на това. Ама това е Париж. Най-вътрешният периферик. Снимали сме го много пъти тук този маршрут. Айфеловата кула на среща, не знам дали се вижда, свети и Виенското колело. Нещастник с този мотор къде се навре. Изобщо не прави сметка, че пътник. Зад мен някакви сини буркани светят. И на шубе го изпревара. Кара с 60, има 70 ограничение тук, то кара с 60. Няма да видим, ако е линейка, тръгвам след нея. Да. Някъде тук, защото днеска ме снимаха вече.
това пръзда на Светла се снима, защото си екшен тук. Сега нищо не се скива. Само някакви стопове. Нещастник шо мина пред мене. Айде бе, какви са тия спирачки бе. Чингетто. Пред мен е карат чингетто. Излизат от пътя. Караш ли? Нема ли да караш? Пригответе се да продължите надясно след 300 метра. След 100 метра продължете надясно. Бати странната кола, много интересно. За първи път виждам така. Да не би да е електрическа. Прилича на... Продължите наляво след 4,3 км. Оня не го снимах, е тоя паркинг, много е як. Катерина на Бъйрче 60 км в час съм дал газ до дупка. Нищо не се скива вече тъмница тук. Няма GPS сигнал. Карай да карай, мама ти мръсна. Не мога да го изпреваря, че отляво ми седи. Глед, седи, не те изпреварва, ама ти седи така отляво, да не знаеш на къде да фанеш. Глед, какво става, 70 км в час. Ай, то пред мен, що не кара. Мама ви. Да, аз колко време съм карал? 3 часа и 50 минути. А
какво снимам в момента? Ай, вандът, нищо не се скива вече. Айфоловата кула трябваше някак си така да спра да я фокусирам. Много готино свети, цялата е в лампи. Цялата се гласили много готино. А, 12 минути, тъмница. Айде.